Аз съм Лов БГ, тук с мен е Flashplay и това е втори епизод на нашето оцеляване на Minecraft Pocket Edition. И значи първо да ви кажа, че това, което ще видите в момента не е чит. И искам да се извина, защото този клип, който трябваше да кача, го изтрих. Поради причината, че много пъти не прекъсваха. И това не е честа. Намерихме 2 диаманта, 54 айран, даже има още айран. И той им помогна. Това емералдите са от селото. Лапис нищо не е читвано. Щях да кача клипа, хора. Много съжалявам, но много ни прекъсваха. Плюс това е дълга история. И сега този епизод може би ще ходим за овце, защото имаме само толкова вълна, пък Колко? тук са бутона. 2. Окей, 2 вълна, да. Нищо не трябва. Ма трябва ни ножица. Чай да направя на ножица. 4. 2 ножици. Не, тя една не стига. И надявам се този път да не лагва, защото миналия епизод лагваше. И там има. То някъде се загубим. В смисъл в селото не е много малко, нали? О, да. Момент. Овцо, сприма. Стига е. Ти колко имаш? Но. Окей. Значи аз съм ги взел. О, има още на там. Включва ли си зомбитата? Да. Все пак е ден, да. Така, о, 2. Охо, много. Овце. What the fuck, човек? Къде падна? Тук има много овце. Мина. Можем после да идем там. О, 4. Тъмън. Но още да имаме там. Ето. И 7 вълна. Мая са наяде. И кажете дали искате да направя пак опенинг на FIFA 15 Android. Може FIFA 16, ако излезе, нали, за Android. Тя има, но аз просто не знам как се изтегля. Той има обаче. Окей. Сега. Устройствата не. Ето, това щото е за по-горе на Android. 6. Ето точно 6. Две. Готово. Сложи бутон. Да, ето. Къде ще ни се леглат? Иска да си направим и горен етаж. Да. Дай го направиш. Окей, хора. Да направи ли стълби? Например, обаче не такива стълби, се са такива, дето се правят с пръчки, така. Правиш хаш. Знам. Окей, хора, ще позирам клипа, след малко се върна. Окей, хора, тук съм. Извинявам се за прекъсването. Момента, човек. Ти ли си го сад? Кое? Окей. И аз само да пробвам нещо. Окей. Трябва ми някаква друга кирка, че да направим изнервя човек.
Доста нови неща има в тази новата версия. Тук, значи още едно купче би трябвало тук да е това. Покрил. Да. Но толкова не стига, бе, то. Окей. Чай да изпека такова. Ще стане яко. С каблстон такова да ги изпека. Да стане на стон брики. Ще стане яко. Ще не казва си. Стон брик. Не. Може и с стон, ама... Каваста. Ай, много се. Окей. Ти ми дай стълбите, бе. Още не мога... Чай аз да направя още. Макар, че би трябвало толкова да не стигнат. Така. Ще не стига. Обаче като скачаме ще си удряме главите в това. Не, човек, това не... И това изобщо не го прецених. Явно... Това изобщо не го видях. Това е да го избутаме. Не, човек! Тук пак има обаче е дърво. Това няма да ни попречи. Защото ти викаш. Защото ако направим така и почнем от каблстона, даже няма да мога да влизаме, човек. След това е това. Покрил. Да, това вече е покрил. Ето. Сега вече няма да си удряме главите. Окей. Окей, хора, извинявам се за този гаден шум. Те. Окей. Откъде са стълбите? Някъде по средата. Ма чакай първо да го направим това. Изпече стон брик. Значи. Я само да направя едно нещо. Да. Ти ли го намери това село или? Мен като ме спална и аз тръгнах право на това. Иначе да. Той не беше много далеч това селото. Както виждаш, мен веднага ме спална там. 2 крачки ми беше. Окей. Така по-добре го направим и тук ще направим. И виж, гледай сега, от тук някакви прозорчета мога да направим. Виж, залеза. Супер. Така. Всичко тук е жица. Обаче нямаме сам. Ще ходя сам. Я направи леглата. Или ми дай вълната. За какво? То в честа има човек. Ти си остави. Явно така му го направим. Така ще го направим. Паркур. Тъй.
Аре отгоре да са леглата. Даде, нали там ще ги правим, човек. Там ще ни спалня нещо. Ай, върви за Сант. Ху-ху. Стигнат? Maybe. Те. Този клип сега, както видите, или може да не видите, но 10 минути. Така. И чай сега. Крипър. Значи, виж, от тук са стъбите. Да, от тук са стъбите. Ей, таман. Готово. Горе е готово. Става да се сложа леглата. Ще сложа и табелки. Или без табелки? Не знам. Ай, тъпата вода. Хубаво, ще го измислим. Тя събери горе-долу 8 сант. Толкова не стига. Шест сант. Окей. Пия. Дали стигна за тия? Да, стигнат за тия двете. Мога. Защото... Аз ще да набера още едно. Колко? 6. Сложил. Окей. Какво да правим? Ела да видиш отгоре как стана. Смеш, че се получил хубаво. И тук отзаде. Да. С уния тънките стъкла ще го направим. Те колко? 6? Тъмън 6 ни стигат. 6 стъкла. Те от толкова се правят. Да, тънките. Да. 6 стават 16. Да. Или перфектно. Или с дебелите стъкла да го направим. Но по-добре с тънките. Да, с тънките ще е по-добре. Може да направим и тераска, ама. Окей. Да, хора, мисля това да отклипам. Така да спим. Окей, хора. Това така. Окей, хора, това беше от клипа. Надявам се да ви харесва. Ако така, моля, абонирайте се, коментирайте и лайкайте клипа, споделете с приятели и до скоро.